А възможно ли е наистина да се стигне до дистанциране от ГЕРБ заради несъгласието ви с антикризисните мерки? От създаването на правителството до ден днешен СДС има една и съща позиция. Ние подкрепяме разумните мерки, всяко добро дело, всяка добра инициатива получава подкрепа от наша страна. А всяка грешка бива обект на критики. Така че ние по никакъв начин нямаме нова или по-различна позиция сега от това, което беше до момента. Тези антикризисни мерки, които предлага кабинета, не са достатъчни и няма да свършат работа. Това е нашето послание, а и същевременно нашето безпокойство. Кои са слабите места в тези антикризисни мерки? Най-важният въпрос, който остава неразгледан и неизяснен че трябва да бъде направен обективен преглед на администрацията, да се види от кои структури няма нужда и те да бъдат съкратени. Тъй като администрацията беше изключително раздута по време на двете последни правителства, имаше там схеми 358 и други схеми. И това създаде излишни структури, нещо, с което сегашното правителство не се е справило. И от друга страна трябва много внимателно да бъдат, според мен, дори спрени проекти, като например строителството на спортна зала в София за 110 милиона по средата на една много, много тежка криза. Бюджет 2010 е много труден, вече има сериозен дефицит и затова мерките трябва да бъдат по-решителни, за да не изгубим управлението върху ситуацията. Добре, вие говорите от Синята коалиция, искате повече реформи, по-решителни мерки от правителството. Икономисти също настояват за по-решителни мерки, но пък готови ли сте да споделите и негативите от едни такива по-решителни мерки? Разбира се, ние за това и написахме антикризисна програма, която предоставихме и на правителството, и на цялото общество. Това е начин да помогнем. През цялото време сме готови да помагаме. От СДС чувствате ли се изолирани от разговорите около антикризисните мерки, около дебата за тях? Не смятам, че това е проблема. Проблема е от по-различен характер. Именно моето лично мнение е, че ГЕРБ не очакваше толкова тежка криза и толкова трудна ситуация и някакси не намира необходимата решително да се справи с всички тези трудности. Защото ситуацията наистина е много, много тежка. Да завършим с това. Какви са вашите очаквания от дебата около антикризисните мерки в парламента вече? Надявам се да бъдат намерени наистина да намери начина да бъдат предприяти необходимите действия за стабилизиране на българския бюджет, отрано да се подготви неговата актуализация. Дали ще бъде това и септември отделен въпрос, но това да бъде подготвено по възможно най-умния начин, да допуснем 2010 бюджетен дефицит над 3% от брутния вътрешен продукт. Такова нещо не трябва да се случва, това ще бъде много, много лош сигнал. Това са най-важните действия, които сега трябва да бъдат предприяти. Същевременно с това, наистина след много внимателен преглед трябва да бъдат изрязани всички излишни разходи. Не навсякъде по 10%, не навсякъде по-малко, а да се види от кое наистина нямаме нужда, кое наистина може да бъде съкратено, защото българската държава в момента е като едно семейство, което не знае дали за цялата година ще може да купува хляб и въпреки това е направо внос за хеликоптер.